И здравейте хора, аз съм Фанките и добре дошли в едно ново видео, в което днеска ще отваряме Brawl Pass. И както виждате, сигурно сте видяли, Brawl Pass е ми на макс. Както казах, нали, ще отваряме Brawl Pass. Но първото, което искам да видя, какви са тези неща? О! Добре, това е. Премахнали са зеленото, защото както виждате на картинката има и зелено. Я са го премахнали. О. Добре, това е малко странно, наистина. Не, просто искам да лепна. Така. И нека да започвам. Разбира се, съм оставил най-приятните неща. То аз не знам защо не го взеха преди това. Първо, за по-добър късмет, отваряме Common or Better. Така, нека да видим, ако ми се падне нещо. Ще се гръмна, но явно нищо. Нинджата! Брат, нинджата ми беше любимия скин, но явно не. Сега взимаме Пакман. Нали, много хубав скин, не го виждам. Пак ли Common or Better? Добре. Няма никаква вина, лъжа, каквото и да е. Пич, полицай, брат. Комо со, пич. Как го харесвам? Добре, Rare or Better. Rare City. Рерче. Поне не Rare ми е, отколкото Rare. Благодаря. Не, Common от Better. Common, брат. Някора. Епик, брат, никакъв шанс. Пич, аз това никога не бих ползвал. Добре, явно пак ще правим Rare or Butter. Better. Не знам как кажа, не съм. Това малко звучи странно. Rare or Better. Пак Common or Better, хора. Нека да видим, ако ми се падне легендари, ще гъмне. Ма никакъв шанс, брат. Легендарите са само 1%. И манджевски в тенса. Поне дубликат да ми се беше паднал. А честита нова година, да се живи и здраве, ако не съм, нали, ви казал. Ще му е да не съм ви казал, брат. Идваме хора. Идваме Common or Better първо за късмет. После Epic or Better и после... Мама, брат. Добре. Epic or Better. Искам го. И просто отивам на стата. Да, ще си усиля на макс стои. Да го чуя, когато пидне, хора. Не дейте левкайте от видеото. Мисля, че като се обърнах и видях да е към някакво, нали, такова... Брашка шигове, какъв ти има спешъл, брат. И точно като се обърнах, видях, че има спешъл. И аз просто, пак на спешъл, и просто епик пата и жената. Поп, човече. Добре, пича фърля коди. Брат, това няма как да не е тъпора. Идва момента и да служим новия спешъл форест. Както искате го наричайте, но... Брат, искам да видите само колко. Пич. Бата. Съжалявам, имрук. Сторм. Бата, аз имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чумото. Я пък
3, 4, 5, 6, 7. Аз нямам брат. Чето, къде ми? Форест, да. Бабата, аз сложиш ли се мото? Да, мото, къде ти иска. Брат. И ще изиграем една игра хора на Legendary Block Dash. Разбира се. Съжалявам, хора, просто съм малко болен и аз съм ненормален, разбира се. Бати, юти ли си, бе? Като ти подчерта един от сълната, брат, че виж какъв ютубър си. Не псувайте, хора. Аз съм просто ненормалник, който прави един шуй, аз не знам колко. Оле, майко, та софета, която си я купих и ми изглежда. Юху! Брат, това е супер готино. Мога да направя те, но... Знам един трик. Удари ме, бе, тапако! Айде, Тама се защитих. Брат, вече няма удариш. Иди. И сега не мога удрам никой. Супер. Моля? Какво стана? Пак не мога удрам. Батето ми! Да, разбира се. Да, благодаря. Бъдете. Няма. Брат, нищо не ме брат. Брат, как ти трябва да се ударва, пич. Добре, хора, да се стегнем. Ще гръмна, брат. Да се стегнем, хора, да се стегнем. Ще се убия. Ще се гръмнем, брат. Аре, брат. Аре да ги направим. Нямам до някой спечеля 3 скъпи, нали, да спечеля цялото нещо. Да, брат, ще спечелям, брат. Той е ясно, бе, човек! Ще еба в тъпия новия спешъл мога да ти еба. Брат! Не, нямам да ме пич. Брат, аз стоям 300 000 джема, пич. Няма те да си ги... Добре, пич, наистина. Това ще го скипна. Да, хора. Скипна го, защото е малко... Разбира се, забравих си взема лямчетото. Пич. Купих си оферта. Какво искате още, бате? Още 15 жимчето. Аз съм някакъв невероятен джемград. И разбира се, за финал това видео. Да. Кажете ми. Няма гледам. Ръснича на майка си го забрат. Ще ти еба аутен майка ти. Курвач, бе! Шата еба в майката. Пич, какъв си ти, бе, гли? Майка ти. Брат, няма си харчи парите за тито по нещо. Дарех 100 джема само за нищо. Ясно. Брат, ти се каче, бе, инчкичани. И пак са накосан. Ако искате още такива видеа, надявам се да се абонирали, да ви излиза известието, бе. И първото, напишете долу в коментарите, Иван, че искам машина видео на Стамбул, гайс. Лайкнете. А от мен, бай-бай, шефчета.